Един от вас се гушка с турците и продава зад гърба ми. Докато ми разказваш приказки, резервата се превърна в джунгла. Не съм ти никакъв колега, бе! Нещо ще ни е само от полза. Създаде си достатъчно врагове. Такъв е бизнеса, не продаваме карамфили. Или си му в краката да не те смачка. Иво става прекалено голям. Някой трябва да го спре. Кажи здравей на Иво. От мен. Ти лути си, бе! Не съм идиот. Гръмнах колата по-рано. Той е само поръчител. Андонов, научи ли танците, братле? Приятно ми. То ти сигурно не знаеш, ама миналата година работех за тебе. Прекараха ми бус за Сърбия, само че Иво Андонов ме изпържи с кинтажа. Карай. Тогава още работеше за тебе, преди да почне да бръмчи сам. Дай малко хляб. Мерси. Какво е това? Абе, преди нямаше такива копчета към служебните ви. Залпа, бре! Тук сте сложили един човек по погреща. Елате и си го вземете, бе! Господин съдия, аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз си стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме грабят, дали ще ми правят скрита камера, полетях, господин съдия. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. Това, което помня, господин съдия, съжалявам, не е много, но е от сърце. Съдията не издържа и ме изгони от залата. Забавлявайте се, момчета. Искам да мислиш на едро. Мислиш само за сина си. Мисли и за внуците. Ако това го свършиме, ще им купиш Бентлите. Мислих достатъчно, братле. Отговорът ми е същия, не. Просто не трябваш. Новите момчета нямат твоя размах. Ще бъде като усмивки от старите ленти.
20 години, братле. 20 години плувам в войната. И накрая излязох чист като бебе. Остават ми 30 часа обществено полезен труд и се прибирам при жена ми и детето ми в Испания. И сега какво метеш градинки? Какво? Боядисваш, пейки. Строя читалища. Ще се пенсионираш, така ли? Да, съм си поръчал космодиск. Ти пенсията. От клиниката, както сме се разбрали. Значи продължаваш да ги лекуваш. Болни да искаш. Не, има си достатъчно. Да си платиш космодиск. Как е? Нещо ново? Пише на моите, че нещо ме нервира. С тебе какво става? Що ходиш като робокоп? Не ме питай. Тия хемороиди ми разкатаха играта. Тя и моята имаше хемороиди. Се трябваше да я питам какъв меклен ползва. Наред ли всичко е? Така като ме гледаш как хода, дали е наред? Красота! Айде, давай да свършваме, да ни фане някой. Къде е парата? Спокойно, чай първо да оправим стоката. Чисте косми, бе. Добър ден. Търсил си ме. Отче, исках да ви питам нещо. Слушам. Значи, писано е, че ако имаш две ризи, дай едната на ближния си. Нали така? Искам да ви питам, ако ризите са мръсни, Господ дали ще се разсърди много, ако пак ги дарим? Всеки дава според това, което има. Ако дадеш с чисто сърце, няма да разсърдиш Бога. А за голия и мръсната дреха е утеха. Вие сте свят човек, отче. Само Господ е свят. Останалите сме само грешници. Искам да направя дарение, отче. Щом така си решил, кутията за дарение е и там. Ама кутията за дарение няма да свърши работа. Искам да стигна до тези, които истински се нуждаят.
Прокурор Гит. Здрасти, заповядайте. Това в ареста беше голяма издънка. Да, идеята не беше добра още от самото начало. Не беше. Освен да послушаме целият съдебен състав на апелативния. Стига да се намери смел съдия, който да го разреши. Или може да сменим посоката на мислене. Не кой ще бъде подкупен, а кой ще даде подкупа. Подслушването на адвокат се урежда лесно, нали? Като да изпържеш яйца. Но се страхувам, че няма да чуем нещо, което вече не сме чули. Да. Но поне ще разберем с кого се среща. Не бих се наела да защитавам човек с такива очила. Нашият приятел е недоволен. Поръчал пълна напойка, получил пърлено пиле. Проблема е в фурнаджията. Аз пък мисля, че е в доставчика. Имаш нова задача. Да се подгледай да опечеш работата до край. Имаш ли представа къде се покри куката? Не. Не гледай да разбереш. Тази година. Това са твоите очила. Поне ще изглеждаш благонадежден. Матей 18, стих 12. Ако некой има 100 овце и едната от тях се заблуди, не оставя ли 99, за да търси едната заблудила се? Андонов, не си правите шах с Божиите думи. И като я намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99 не заблудили се. Гледай как го е написал човек. Много истина има в тия думи, Рос. И се чуда, ако примерно видиш, че аз съм се заблудил, ти ще дойдеш да ми обършиш 2 шамара да се освеста или ще му оставиш в заблуда? Не става, братле, казах ти. Запознайте се, това е Крум. Много сериозен мъж. Гацов, Росън. Кажи я, маймун. Цитати от Библията, ала-бала. Ама няма да го върнеш лесно. Мисля, че е въпрос на време сега. Никакъв шанс. Остават му още 30 часа обществено полезен. И какво? Ще седне пред телевизора да си чеше по сивелите тъшаци, знам. Виждаме се. Как е ваканцията? Скука, а? Знаеш ли, много ме дразниш. Тебе не са ли турчили да чукаш, бе? Извинявай. Влизай, какво има? Стенограмите от телефона на Бояна Василева. Карай поред.
почти нещо интересно. Часове за фризьор, козметик, разговори с кантората и един разговор с Студалски, Свилен Студалски. Студалски адвокат? Да. Че това няма загубено дело в апелативния съд. Що не почна с него? Говорят общи приказки. Ай, нали казах да карам поред? Звъни веднага в Дото. Искам ресторанта Окичен с микрофони. Ясно? Ясно. Значи искам на всяка стока да има стикер на видимо място. Разбрали? Ей, като е това тук. Айде, почвай. Това K8. Някаква марка автомат ли е? K8 в Лондон, моето момче. Тук в Банишора му викаме К8. Като косъм? Ще се сетиш. Ти за какво си тук? Принципно съм невинен. Де-факто престъпна група, сводничество, фалшиви пари. За истински фалшиви пари? Истински, колко да са истински. Не се разсея, бе, лепи. За домашно ли искаш да ти остава? Косъм. Имаш косъм в супата. Много смешно, Тишко. Ще ми се скъси космото от смях. О, Мише. Как е бизнес? Косъм импорт трус. 52 за 4 часа. Екстра. Те се почерпше. Мерси. Аре, ще мина до вечер. Аре, бей. Ще го правим после. Абе, Косъм, вие с Мишето само импорт или импорт и експорт си правите? Тишка, много ти харесвам чувството за хумор. Ама от бизнес нищо не разбираш. Не, бе, Мишето не е грозно момче. Ама нали знаеш, че не трябва да се смесва бизнеса с удоволствието? Знам. Бати мизерията. Пич, казах ти, че имаш косъм в супата. Гледахте ли интервюто на новия главен секретар? Гледахме. Само Стиви Уондър още не го парашутист. Щял да ни преструктурира по американски образец. толкова направи заплатите по американски образец. Може пък да го правя нещо такъв. Той е песимизъм от вас. Бил първенец на випуска, не знам какво. Така ли? Да. А като е първенец на випуска, защо не си го държат щатите, ни го спускат тук? Стига! Някой знае ли кои са тези шегаджии тук? Добре, да, си мислех, че печатата отдавна се демоде. Еми очевидно не ставаш за моден консултант. Нещо смешно ли каза? Не, извиняй. Предположение. Аз смятам, че са тези люлинските тарикатчета, нали го дават голямата работа. Верно е. Аз чух, искат да влязат в центъра, много са агресивни. Не глупости. Това е същия, който би мазнил. Иска да сложи ръка на пазара. Схемата е ясна. Ясно е само, че някой си прави шеги с българската полиция. Искам възможно най-бързо да бъдат хванати тези печатари, за да им подпечатаме присъдите. Действайте. Той какво се е напънал? Да не е заради американеца нещо? Американецът е главен секретар на българската полиция. И ако искаш да продължаваш да бъдеш в българската полиция, си размърдай задника! Остават ли? Всичко тук, при тебе? Имам да уча за някакъв изпит и трябва да не спа някакво дни. Ще научиш споко. Виж здравеца. Супер. Айде. Той е зрец много избял, а той не е твой.
Нямам никаква представа за какво става въпрос. Слушай сега, пъзли са амфетамини с полицейски печат. Ако не знаеш нищо, ще трябва да те приберем. Знам. Какво знаеш? Знам. Какво знаеш? Продават ги. Така? В първи и пети район. Така? Има някакъв май е зареждач. Май или е зареждач? Зареждаче. За месец или нещо си купи голф петица. А така. Видя ли колко просто е било? И да преровите всичко, няма да намерите нищо. Нали ви казах, откакто съм с условно само честен бизнес. Браво. Добро момче. Мога ли да си взема една от твоите цигари? Според тебе, за 10 грама може ли твоята присъда да стане ефективна? Хайде, давай. А? Давай, защото съдята може да се размекне. Колега, какво правим, бе? Еми, щом продава полицейски амфети, нека бъдат полицейски. Арестувай го. Чакайте. Ти какво да разбира се, ти къде се печатат етикетите? Ако разбера, че съм пропял, съм мъртвец. Че си затворник. Само че аз не съм клюкарка. Пакетират ги в една клиника на Джеймс Балчер. А така. Каква клиника, бе? Каква клиника? Ебаваш ли се с нас ти, бе, а? Той се ебава, колега, пращани на доктор. Не знам къде ги бъркат, но ги пакетират в клиниката. Слушай, ако не се баваш с нас, лично ще те пакетирам в една друга клиника. Ясно ли ти е? Това няма ли да си го вземете? Не. Това ти е хонорара за това, че не сътрудничиш. Само гледай да не предозираш, че можеш да хванеш диабет. Това с пудрата захар направо беше страхотно. Само, че с клиниката мисля, че това ни праща за зелен хевер. Ако не ме пратил за зелен хевер, ще го навестим пак. Ако искаш, аз ще поема случая, няма за какво да висиме и двамата тук. И без това никой ме чака вкъщи. Так му ще приеме компания. А твоят клиент докъде е готов да стигне в името на справедливостта? Готов е на всичко в името на справедливостта. Според мен няма защо да се притеснява. Рано или късно справедливостта тържествува. И ние на това се надяваме. Благодаря за компанията. Give it up, baby. Hey, should I like to? Роско, кога дойде, бе? Ей сега. Каква е тази газария, бе? Да не ми е дошъл някой митрополит на гости. Не е митрополита ми на папа новата кола. Днеска му я докарах. Той къде е? На гробищата.
Ама виж, ти влез и си запали свещичка. Не, мърси. Ще дава пък. Лео, здрав, че този мотор отвънка да не е твой. Мое. Марти? Как ме, Мари? Но не би шефът ти да е поръчил и мен? Знаеш, ако беше, нямаше да говорим в момента. Знам, нямаше. Кой поръча Иво Андолов? Кой уби Мазния? Това си ваши работи. Нали не очакваш от мен да пържи Иво? Джаро те иска обратно в София. Скоро излиза и те иска начало на отбора. Познавам много хора, които изпуснаха момента да се пенсионират. Сега други им харчат пенсиите. Не се занимавам повече с глупости, разбрали? Успех. И внимавай с Джаро. Днеска си му удобен, утре го стягаш в обувките. Киров и Тодоров влизат през аварийния вход. Нешев и Григоров през главния. Поставяте по един човек на покрива и един на изхода за вътрешния двор. Манолов остава на централния вход. Като през цялото време държи под око асансьорите. Всеки, който е вътре, го задържате за разпит, независимо дали е съседка или е пациент, който ще си преглежда простатата. И този път без своеволя. Да не стане пак, доказателствата нямат стойност в съда. При непредвидени обстоятелства всички сте под прякото ръководство и отговорност на Нешев. Въпроси? Господин главен секретар. Спокойно седнете. Инспектор Попов, предполагам. Комисар. Продължавайте. Ще съобщите на началника на 6-то. В последния момент не искам да има изтичане на информация. Вече сте свободни. Не, нека останат. Това, което ще кажа, засяга и тях. Колеги, ще бъда кратък. Знаете ми бекграунда. Това, което не знаете, е защо точно аз съм на поста, който заемам. Ако някой все още се чуди, в момента сме 2012 година. А методите на работа в Министерството са от първите филми за Джеймс Бонд. Така че трябва да оберем паяжените и да вкараме службите в 21 век. Няма да ми лежите вече само на СРС-та. Искам успешни акции и защитени свидетели. И защо още нямаме нито един полицай под прикритие? Това е за сега. Влизайте в екшена, защото много работа ни чака. Успешен ден. Чухте главния секретар. Влизайте в екшена. Ставай! Какво правиш? Свърши ли? Чакам да вънка на цигара. Ако още веднъж ме докоснеш, ще ти разбия това шише в простата тиква. Сори, проверка за оръжие. Ей! Какво става, бе? Не дава да я проверим за оръжие. И къде според тебе го е скрива това оръжие? Пускай я.
И какво? Предпочиташ яхта пред президентския апартамент, а? Президентския апартамент има и в София. Тук мирише на море. Невена, чуваш ли ме? Чувам те и те виждам. Какво е това, бе? Ма ти си заприличала на испанка, бе, момиче. Какво става? 5 пъти не мога да се свържа с тебе. Имах проблеми с интернета. Ама гръмнах рутера и се оправи. Не си се забъркал пак в някакви глупости, нали? Аз ли, бе? Ако смяташ, че наливането на уиски и миенето на чаши са глупости, къде е малкия? Искам да го видя. Малкият е на училище. Вчера ходихме на родителска, между другото. Той добре, че е с мен навсякъде, особено в магазина. Превежда. Той ли превежда? За какво той превежда? Аз съм една овца, за какво плаща? Момичето работи съвестно от понеделник до петък. Няма такова нещо. За уикендите взимаме друга. Няма нищо. Добре сме си и така. И без това не ходи кой знае къде. Погледна ли снимките, които ти изпрати? За какво ни е този апартамент? Нали ще дойдеш при нас, като ти изтече пробацията? Какво ми говориш ти, момиче? Това са апартаменти на Сейнт Влас. Пред тебе е цялата марина. Имаш изглед към морето. В спако те гледат като писано яйце. Не можеш да си представиш колко е красиво. В момента, в който видиш апартаментите, ти обещавам, че ще забравиш за Барселона. Страхотно е. Много добре знаеш, че проблема с България не ми е, че не е хубаво, а хората, с които се събираш. Трябва да затварям вече. Чакай малко. Чакай. Покажи ми ги, да, миличка, моля ти се. Моля ти се, не се стискай така, де. От 2 месеца не съм те виждал. Нали трябва да събера материал малко? Става с това виски, бе, мацка. Цял ден те чака. Нали няма да правиш повече глупости? Обещавам ти. А ти, какво ще кажеш за Оя? Какво става, бе, мацка? Ай, сега си вземи това и ми донеси, какво ти казах. Какво става, момчета? Някакъв проблем ли има? Какво става, бе, чичка? Така и така си тук, фани завърши. Извинявайте, станала е някаква грешка. Следващата бутилка от заведението. Това е приказка. Ей, марши! Айде да отидем от пробацията на нашето момче. Що не гледаш телевизия? Господин главен секретар, потвърждавате ли, че днес е разбита нарколаборатория в София? Абсолютно. А не е ли странно нарколаборатория на 900 метра по въздух от НДК? Странно не. По-скоро нагло. Вижте, в България проблема е, че престъпниците винаги са с една крачка напред, защото много от службите живеят все още в социализма. А доколкото говорим за наглостта на групата, показателно е, че именно те са разпространявали така наречените полицейски амфетамини. Все пак хубавото е, че днес ние, а не престъпниците, бяхме с една крачка напред. Господин Вълчанов, благодаря ви за това интервю. Колеги, това е от нас. Този ман иска да влезе в политиката. Ние ще му издигнем кандидатурата. Какво става, чиче? Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Така ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родихме, Иво? Престъпник не се ражда с Росене. Престъпник умираш. Стана ми патката.
вчера. Като му разбих шишето в главата на тоя. Получих ерекция. И това си е талант. Ти трябва да си благодарен за това. И какво? Че смесиме ли удоволствието с работата? Само трябва да минем през една църква. Не, през никаква църква няма. Ще минем през църква. Не ми обяснявай. Имаме работа в църква. През никаква църква няма да минаваме. Чашата се давя всяка нощ и проклинам до... А ме реже като нож. Йо, попе. Подписвай. Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам една минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля. Не на мене се моли, бе, на негове, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? Извинете. Абе, те се оказаха големи певци там. Нищо чудно. Откритите вещества не са в забранения списък. Моля? Няколко вида хранителни добавки. Хранителни добавки. Има ли нелегални? Някои са забранени, но само за щангисти и то на Олимпиада. Някакви версии. Има два варианта. Или дилърът ни е излагал, или просто имам предател в екипа. Здравейте! Колеги, оперативката се отменя. Свободни сте. Кажи. Швекер, имам задача за тебе. След половин час на нашето място. Няма начин. На морето съм. Моля? Следи Андонов и Куката. Подготвят нещо, но още не знам какво. Слушай, трябва веднага да се върнеш в София. Тук става нещо голямо. Шмекер! Touch the sky, yo, yo, we gon' fly tonight. Hands up and touch the sky, yo, yo, we gon' party tonight. Everybody, yeah, looking at me, yeah, man, I'm a VIP. I got the ride, I got the cribs, I got the chicks, I got the money. Everybody, yeah, looking at me, yeah, man, I'm a VIP. I got the ride, I got the cribs, I got the chicks, I got the money. When I walk in the club, yeah, they're looking at me. I'm a dapper damn man, I'm smooth to see. I'm like a movie star on the big screen. I came true, y'all living the dream. Yeah, I live the good times wrong. Been to about things since 9 years old. Like a veteran, go getter. Trust me, nobody better. When I walk in the club, shorty show love, and it's only because they know what. Какви са ти? Това ти е алибито, Росене. Кром.
Ало, Попов. Имам схемата. Слушайте сега каква е схемата. Утре сутринта ти изчакваш водолазите да излязат и ги пращаш да си доплуват. Нашите хора ще изнесат материал до брега. Ти седиш на пристанището, товарите и дим да ви няма. Утвърждават с СМС от карта 2. Текста на СМС е 4, 5, 1, 3. Аз държа комуникацията с хората на Мазния и с турците. Оставате колата на разклона за Меден рудник. Оттам нататък поемам аз. За какъв асортимент говорим? Кафял. 150 кила. Окей, разбрах. Останалото е моя грижа. Колегите са на линия. Искам незабавно да се махнеш оттам. Какво правим сега? Праваме тук, докато дойдат подкрепленията. Морски как е хавата, кавалери? Аре, изчезвай! Пичове, как е водата? Мазна. Добре. Не трябваше ли сте трима? Какво става? Къде са ми парите? Жабката. Ай, товарете по-бързо стоката и да тръгваме. Яр? А стоката? Ти си ми нормален, бе!
Колегите от Бургас потвърдиха, че са изпратили екипа по ваше нареждане. И в резултат на това мъртъв полицай. Мъртвия не е бил от екипа, който сме пратили. Какво мислите, че е правил там? Осигурявал е параван на трафикантите. Имате ли доказателства? Или петните паметта на мъртъв колега само за да прикриете грешките си? А разбитата нарколаборатория? Хранителни добавки, Попов. Това ли ви е успешната акция? Станах за смях. На първа страница съм във всички вестници. Не беше проблем с нощи, когато бяхте по всички вечерни емисии. Моля? Ами можехте да почакате. В 21 век експертизите стават бързо. Ти подиграваш ли ми се, Попов? Разбиваш склад за спортни храни и имаш наглостта да ми се подиграваш. От сега нататък ти и твоето чувство за хумор сте ми на пряк мониторинг. Сега знаете за какво става. Аре на здраве за успешната акция, пич. Момичета, по-добре хапнете нещо, не почете ми припадате след малко. Какво става, братле? Всичко ред? Всичко точно. Утре прибираме амфетамин. Още не знам дали игра. То олигофрен застреля Ченге. То олигофрен ти спаси живота. Спаси и акцията. Ченгето е било шофьор на мазни. На мен ми тече пробацията още. Не ме слушаш какво ти казвам. Бил е корумпиран. Шибано корумпирано Ченге. Никой няма да жали за него. Какво крадем от картите? Минаваме и прибираме. Не ме интересува как. Трябва да стане. На всяка цена. Действай. Андонов, какво става? Чакаме те. Имаме ли шампанско? Да, що? Имаме повод. Би трябвало да сме с един проблем по-леки.